Ето, ето! Това съм аз, Мики Маус! Ей, искате ли да посетите моя клуб? Е, добре! Дарвин! О, за малко да забравя! За да накараме клуба да се появи, трябва да кажем вълшебните думички. Миска, Муска, Мики и Маус! На микрофон. Ама тук гледай. Не е така. Не е така. Сега, мамо! Пика, тук! На микрофона! Мамо! Браво!